Готов ли си? Айде, давай, да, телепортирай се. Приеми. Готово. Айде, скоро ще левера, че нещо от... Казвам ти някакво. Не, сериозно не мога да дръпна. Не се базикам. Кой не може да дръпнеш? Ми левера. Що? Еми да знам, виж го. Активирай го. Да, ти като си разрушил това, как няма да... Къде си, бе? Къде си? Виж ей тук, че си разрушил редстоун системата, бе. Нищо не съм развалял, бе. Сигурен си. Това бил Хероблайн, сериозно. Да, бе, да. Моя човек Хероблайн е бил тука. Да. Точно. Стига, бе, ни дей. Пристани, бе! Какво искаш ме, бе? Не съм аз. Някой ми хакна профила в играта, бе, човек. Правиш му чест. Ей, сега идвам, чак. Сериозно, виж, някой пише му ха-ха-ха. Не, защо ми... Не. Човек, сериозно хакнаха ми профила в играта. В момента не играя аз. Сериозно, това е Хероблайн. Последната е много драстична, защото аз съм човек, който скача от планини, твърди и прочее. Сериозно, човек, някой ми хакна профила, аз не се движа в момента. Аз е това. Ти си много просто животно. Какво правиш, бе? Нищо не съм направил аз. Ей, ще те прибия. Какво съм ти направил, бе? Стига, бе, пристани. Уе! Кой искаш, бе? Кебаб. Не, пристани, бе, виж какво ми направи къщата. Какво става, бе? Ако направиш още веднъж това, ще кажа на Ален Бой да ти махне премишане. Разбра ли? Ето, щупих едно кабасно. Човек, не съм аз, сериозно казвам, че това не съм аз. Да! Не си ти. А това е Хероблайн. Виж Enchanting Table-а. Е, сега ако щупиш нещо... Гледай, от книгата в Enchanting Table излезала някаква бучка. Пристани, бе! Честно много дразно. Нищо е излезало от книгата. Виж, му ти го махна. Някаква пъпка е излезала от Enchanting Table-а. Ай сега ми дай левери и редстоун. Добре, ето ти редстоун, ето ти левър. А за тебе един хуй. Леле. Трол. Аз нямам левери. Еми... Дай леверите. Идиот. Дай леверите, дай ми първо табелката. Аз му си направя нови, бе, какво се заблуждавам с тези. Ама си! Ти какво искаш си, ама тръгваш ли? Аз съм майстор! Не! Да. Човек. Това се казва да трониш трола. Yes. No. Аз съм човек. Човек, не мога да сложа крафтинг тейбъла. Не. Нещо ми ладно смеш така. Не знам, 10 часа е, радка. Не. Може също ме тръгваш, бе. Не мога, не. Да, успях, ти си тронат от мен. Нищо не си направи, съм тронат. Ей, гадни Направи пичете. табелки.
Стига е. Не бе, пристани сега това как ще го правя. Ще кажа да ти махнат пермишън. Е, сега, да не стигаме до грубости. Тонах ти къщата. Сега ще напиша трол с редстоун. Така. Гледаш ли за какво става въпрос? То едно Т. Добре, готов си. Това беше трола. Чули? Добре, човек, сега ще ви помогна. Чули? Ако го направиш още веднъж, махам ти пермишъна. Чули? Да. Давай сега левари. За които са? Левари. Левари ли искаш? Левари! Добре. Чакай. Ето ти ги. 1, 2, 3. Добре, сега ще помогна да го правим. Това беше този клип. Надявам се ви хареса. Чао. Надявам се да го